живее на 500-600 метра от случилото се. Вчера на 14 юли към 10:30, малко преди края на зарята от националния празник на Франция, 18-тонен канон се качва на крайбрежния булевард Променад де Зангле и предимно беше фокусиран към големи групи хора. Връхлита върху тях с бясна скорост. В продължение на 2 км всява паника, страх, има много жертви, 84 жертви до този момент, 25 в тежко състояние и над 100 ранени. Няма официални становища за момента, не са изкарани официалните становища за случилото се. Не се знае дали е терористичен акт или криминален акт. Мисля, че за трагедията няма да ви е описано с думи, защото ще бъде много грозно. Има и къде беше, когато се случи това нещо? Аз бях вкъщи, да бъда честен с вас. Приятели най-вече ми се обадиха да ме питат как съм, добре ли съм. С нас всичко беше добре. Имам други много близки приятели, които са присъствали на случилото се. Те са били на метър от камиона, някои са с дръскотини, други без. Има голямо присъствие на полиция, РЕД, това е за борбата с организираната престъпност, жандармерия, военните от региона. В момента след това се случва към 10:30, между 10:30 и 10:45 вечерта. Автоматично всичко е отцепен, целият район е отцепен, всички заведения са, всички дискотеки са превърнати в, ако мога така да се издържа, в болници. Най-близката дискотека, която се намира точно до драмата High Club, също е превърната в център за оказване на първа помощ. Общо след трагедия, която вече мина. С голяма част от българите ние се познаваме, не може естествено да се познаваме всички, но са добре. Няма сведения за тежко наранени. Има няколко контузини, които са били буквално на милиметри, на милиметри, по-малко от метър на сантиметри, които са скачали, нелемо ясно от канона. 18-тонен канон, който връхлита върху групите с туристи, които гледат зарята на националния празник на Франция. Часове след тази трагедия, днес обстановката, атмосферата, каква е в Ница? Обстановката в Ница е спокойна. Променад де Зангле, крайбрежния булевард, все още е затворен. Все още се виждат трупове, обувки, кръв и така нататък. Правят се снимки. Нямаме официално становище все още, което е странно, не е обявено официалното становище. Доколкото се знае, шофьорът е бил 31 годишен франко-тунизиец. Това са предварителна информация, която е от медиите. Нищо не е потвърдено. Намерена е личната карта на шофьора в камиона. Дали той е човекът, който е карал камиона, нямам никаква информация за момента. Променад де Зангле, крайбрежния булевард е пълен с много туристи, които са в момента, в този момент са наблюдавали зарята. По принцип е имало баражи на много места, но камион форсира бараж. Баражи, имам предвид, ограждение с прегради. Форсира баража и в продължение на 2 км, зигзагирайки, минава се цели с групи хора. Неговата цел е била да премаже възможно на едно хора. След това край Негреско, малко след Негреско, което се намира на 2 км там, където е почнал, с стрелба по гумите и по стъклата, е неутрализиран шофьорът.